Здравейте, приятели от цяла България, които цъкате вашата любима игра Hearthstone, която е играта на Blizzard. Време да ви разкажа за събитие, свързано с тази игра, където го има в България. Става дума за The Gates Are Open Hearthstone January 2016 Total Month. Тази събота ще бъде от 10:30, не го пропускайте. Да, входната такса, ако предварително платите в Club Mania е 10 лева, ако случайно е плащан на место е 15 лева. Ей, така са го измислили. Тя го пише в Facebook евента. Ще го дам като линк, за да видите за какво става въпрос. За какво става въпрос, формата на турнира, нека да ви кажа за какво става въпрос. Значи турнирът ще се проведе в формата Single Elimination, публично достъпен бракет. Уоу, това ще бъде много интересно. А в същото време това събитие ще бъде излъчено по Hearthstone България, техния Twitch канал. Ще дам и линк към тях и към техния Twitch канал, за да можете да ги гледате. А пък случайно се решите, може да отидете и към къде? За Game Club Mania. Това е интернет клуб Mania. Където ми на София, Студентски град, улица Йордан Йосифов 4. Здравейте! Също време на интернет клуб Mania. Аз отдавна да се влог, реших да разкажа за събитие, където ще бъде при вас. Много често ще разказвам за събития, свързани с клубовете от към, където има гейминг, така че бъдете сигурни. А също време, много често, здравейте, The Game Club, често ще разказвам събития, свързани с това, което е организирано като общо достъпно, свързано с вас, така че и за бъдеще ще разказвам. Здравейте, The Game Club, аз отдавна да се влог. Аз обичам да разказвам за гейминг събития, също време това ми е хоби. Случайно паднах на събитието, свързано с The Gates Are Open Hearthstone January 2016 Total Month и става много интересно и пожелавам много хора да посетят това събитие и успех! Успех! Така че, действително, ще видите за какво става въпрос. Така, както следва, ще видите Декоп какво представлява. Facebook страницата им, веб страницата им какво представлява, ще видите какво представлява интернет клуб Mania. Видите колко са яки. И тяхната Facebook страница и да видите също време какво да видите и тяхната веб страница. И също време забравяйте се да знаете едно нещо. Дана се винаги ще ви подкрепя, винаги е близо до вас. И пожелавам приятно изкарване на 30 януари. И в същото време, бъдете сигурни, винаги Дана Селок е близо до вас. В същото време, много поздрави към Hearthstone България. Здравейте, Hearthstone България. Разбрах, че във вашия канал ще предавате същата The Gates Are Open Hearthstone January 2016 Total Month. Ще дам линк и към вас, за хората да бъдат колко сте яки. И вашия Twitch канал. Задължително. Искам да знаете едно нещо. Вече гейминг събитията в България не са сами. Защото винаги ще бъдат разказвани от мен там 90 блок. Действително където и да бъдат в кой град из България, аз съм българския блогър, който подкрепя всяко едно събитие в България. Това съм аз. До нови срещи. В същото време, което е най-характерното, да сте живи и здрави, а пък в същото време мисля да посетя събитието на 30 януари, така че очаквайте ме интернет клуб Mania, в същото време и The Game Club, да видите за какво става въпрос. Точно за мен, защото аз съм човек, който обича да ходи на събития и да сте живи и здрави. Както и за Hearthstone България, същото му очакват да сте живи и здрави. И всички, които сте фенове и фенки, които ще бъдете там, да му очаквате
Да, мисля да посетя на 30 януари. Така че, пак казвам часа. Ако случайно не съм го казал, 10:30 сутринта. Интернет клуб Мания. Точно така. Това е характерното, че ние сме фенове на гейминга и се кефиме, когато хората обичат своята любима игра. Аз обичам да играя игри, обичам да се забавлявам. В същото време знам, че The Game Cop са нови, появили се миналата година, края на 2015 година. Пожелавам много успехи, много щастие и много планети успехи и мечти. Да, аз действително се появих миналата година като влогър и реших се толкова време, когато съм влогър, да разказвам за гейминг събития, също време да ги посещавам, за да мога да просто да покажа за какво иде реч от към гейминга. За това бъдете сигурни, че аз съм влогър, който много уважава събитията в България. Така е, аз посещавам много събития в България, така че действително от към София вижте за какво става въпрос, ще се разгърна още повече и хората ще видят за какво става въпрос. Види ги близо до вас, Дан 90 влог. Чао и до 30 януари. И в същото време много ви уважавам и ще се видиме. Чао, чао!